България трябва спешно да изпълни изискванията и сроковете по строежа на Турски поток, тъй като от него зависят и други страни. Това коментира премиерът Бойко Борисов. Той уточни, че втората тръба на Турски поток и строежът на газовата връзка с Гърция трябва да вървят паралелно, така че да можем да си осигурим повече източници. Така че с днешната си позиция просто вървим в посока за така наречения български поток на територията на България. Много е направено от страна на Министерството. Томислав Дончев много активно работи по случая, както и Булгартрансгаз. До сега всички условия бяха необвързващи. Сега отиваме на трета фаза. Държавният регулатор трябва да одобри, чакаме да одобри или да не одобри предложението ни, за да отиваме към третата фаза. Третата фаза вече е обвързваща. Това означава, че който резервира капацитет, това означава, че това е реално взетото решение. И то трябва да стане в началото на декември. Така че ние спазваме абсолютно всички европейски правила по картата, която Жан-Клод Юнкер донесе пред всички вас, остави вас и предаде в София. То не е само български интерес и българско решение, защото зад нас чакат сърбите, унгарците и австрийците. А ние, понеже сме първи на входа, трябва да свършим и най-много работа.